Вие гледате една продукция на студио Чими Китайца. Студио Чими Китайца, не просто най-добрия, а непобедимия. Audio Jungle. Мани, мани, ти си имаш пари. Пиравея, Зара е мармани, мани. Стили, стили, барвалото стили. Ем луксузно, чак до парфюми Гучи. Мани, мани, ти си имаш пари. Пиравея, Зара е мармани, мани. Стили, стили, барвалото стили. Ем луксузно, чак до парфюми Гучи. Аби, богат като араби, благомощен съпругата ти Барби. Ага, за тебе ти приляга, да си звездата на хората в устата. Аби, богат като араби, благомощен съпругата ти Барби. Ага, за тебе ти приляга, да си звездата на хората в устата. Без проблеми, цак, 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 ги наказваш, так, тарихат. Без значение, няма притеснение, голям е благо на разположение.
Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Чао, да